Айде, танцувай, мами! Танцувай, мама! Ей! Ей! Браво! Браво на Ники! Скок! Скок, мама! Скок! Скок! Браво на Ники! Танцувай, мами! Браво! Хайде още! Мама да види как танцуваш. Надолу! Надолу! И нагоре сега! Сега нагоре! Ръчичките горе! Скок! Скок! Браво на Ники! Браво, мами! Танцувай пак! Скок! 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 Сега надолу! Надолу сега Ники как танцува? Ей! Браво, мама! Браво! Ей! Това е детенце хубаво! Мами! Дай сега цунка на мами. Цунка, цунка на мами. Цунка. Цуни. Седни да си починеш сега. Почини си. Кажи на мама сега. Обичаш ли мама? Колко обичаш мама? Много. Кажи много. Браво, мама. Ники много обича мама. А тати обичаш ли? Да. Колко обичаш тати? Много! Браво! Браво! Кажи здрасти! Здрасти! Кажи здрасти на баба Пепи и на баба Лили. Здрасти! Кажи как си? Как си? Браво! Обичаш ли баба Пепи? Да. Колко? Много. А обичаш ли баба Лили? Да. Колко? А обичаш ли дядо? Колко обичаш дядо? Браво! Браво на Ники! Браво! Ники, отива ли да си играе сега с децата? Да. Да, отива да си играе с децата. Хайде потанцувай още малко. Браво, мама! А гимнастика прави ли Ники с тате? Да, правиш гимнастика. Как правиш гимнастика? Така. А зъбките миеш ли? Зъбките мие ли Ники? Браво. Ники, много хубава уха имаш, мамо. И танцуваш. Искаш ли... Упси! Искаш ли с мами да танцуваш? Да. Айде, мами идва да танцува с Ники. Айде. Айде.